Мои стихове. Небето ми приема за своя, блищукаща малка звездичка. Дава ми сила. И в зноя не съм вече малка звездичка. Голяма съм. Светя им казвам на облаци бели кадели. Голяма съм и ви доказвам птици красиви и смели, човешки образ приели. Пея за болката в душата, за надеждата и красотата, за истината, любовта, побеждаваща страха, за тъгата и покоя, с чудесен тембър, алтов, моя глас извивам и сърцато пея песен в модерато. Нейде ми тромпет приглася и сърце ми се унася, тъй потъвам в звуци, в мир и спокойствие най-подир. Мои стихове. Поисках любов, подаде ми цвете. Поисках ти ден, дари ме с нощ. Лунна, красива, омайна, щастлива, направи ме ти. Обичам те много, а ти? Мои стихове. Ако те няма, не грее простора. Ако те няма, чувствам умора. Ако те няма, птици не пеят. Ако те няма, устни не смеят любов да раздават и да показват как те желая, да доказват колко ти иска, желае сърцето и как за други дава заето. Ако те няма, умира денят. Ако те няма, спира дъхът. Ако те няма, очите загасват, красиви надежди и блянове гаснат. Приплитат се болка и печал, нещастие човешко, диво, като в маскарад и бал, танцуват образи фалшиво. А слънцето пече, сякаш не иска и да знае как нечия съдба тече и кой я управлява. Вае. Мои стихове. В отговор на една снежна луна. Луна снежна не ми трябва, а слънце да ме огрее, пропие. Луна не ми трябва гореща, нито снежна. Отсреща пътят звезден аз следвам. Никого не преследвам. Тиганът не е за близнаци, а за пържени риби и раци. Важно е не да обичаш, да пишеш, да сричаш, а да останеш човек. Верен на себе си, студ в пек. От обич. Мои стихове. На слънцето ще стана аз изгора. И толкова го искам. Как ще мога с него да горя отгоре аз, като обичам всичко тук? И вас. Обичам планините и горите, обичам равнините, долините, реките, езерата и морето, земята и пръста, където в нея Бог съм посадила. И ми е много скъпа, мила. Решила съм, че трябва да го сторя. С дявола така ще се преборя и пъкъла със светлина ще пръсна и топлината обич ще разпръсна на цялата земя за всички вас. Отгоре ще ви светя аз. Мои стихове. Обичайте се и любете. Помагайте си. Не мразете. Любовта ви да е трайна, приказна и всеотдайна. Усмихвайте се всеки ден. Целувайте се като мен. Красиво, искрено и чисто. С настроение лъчисто. Удавайте се сластно, страстно. Не виртуално и опасно. Потопете се в омая. Това ще ви хареса. Зная. Мои стихове.
Там, далече, в безкрайността, искам да изчезна. Като в магия. Точка маничка да стана. От всичко живо да се скрия. Тишината да прегърна, неизвестното да ме погълни и чужда, безразлична за някой да остана. Щом съдбата моя, това е пожелала. И нека да боли. Това е екстрата на всяко същество, щом живо е било. А после идва края. Ще призная. Точно за него аз мечтая. Страх, но надали. Смърт витае в пространството, в моя дом. Смърт, не впивай ногтите си в мен. Знам, че имам грехове, не ми всявай страхове. Болка, не. Изпитвам гняв. Ужас, не. С дух корав ще те сразя, защото знам, че ти, демоне, не си сам. Всявай страх, но не на мен. Не ме е страх и нощ, и ден, макар че даваш ми лош знак. Протест към тебе зло.